Здравейте! Току-що пристигнахме на едно прекрасно местенце. Това се намира във Вакарел, една прекрасна вила, където решихме да си направим една разходка, съчетано с хубав обяд, надявам се. Тъй като скоро, съвсем скоро всъщност, другата седмица може би им предстои раждането и затова решихме да се разходим така само двамата, да си направим една романтична разходка. И дойдохме тук да се насладим на това прекрасно местенце, където скоро, след около 2 месеца, едни наши приятели ще се женят точно тук, на това място. И те ни го препоръчаха като много хубаво и много красиво. И затова, хайде с нас да се разходим. Приятелка ми беше член на надзора Демири Зубни. Здравейте! Отново сме тук, вече на обяд. Хапваме. Вкусно. Някои са на ризото, други на салата. Обстановката наистина е много хубава и си заслужава да си организираш сватбата тук, както са направили нашите приятели. Вилата е наистина страхотна, голяма, просторна, със страхотна гледка. Има много хубав басейн и наистина чудесно място за отдих. Това не са по някакви тарикатни същи. Това ще ни е последната така по-спокойна семейна разходка, защото скоро ни очаква щастливото събитие и малкото човече скоро ще се появи и нямаме да имаме така възможност на такива спокойни семейни разходки. Баткото е само на римечките. Да, баткото в момента е с баба си и дядо си на Белица в резервата, където се отглеждат мечки. И той е много щастлив и много доволен там. А ние успяхме да намерим няколко часа за себе си, да се насладим така един на друг, една последна романтична разходка. И така, живот и здраве, може би другата седмица, по това време вече ще съм в болницата и ще ни тресат други трески тогава.